На кои продукти има най-високо понижение? На всичко. Налага ли се хората да пестят, да се ограничават? Как? Налага се. Добре, че промяната дигнаха малко пенсиите, иначе голова да бе. При кои продукти се наблюдава така най-голямо увеличение? Ами кои? Млекото най-много, сирене, кашкавал. Яйцата на първо место и брашното, сиренето, кашкавала, това е основните храни. Пазаруват ли си хората по-малко? Еми, предполагам да. Съвсем нормално човек да се ограничи от храната и от каквото може. Трябва ли правителството да се намеси, да се направи някакъв механизъм, да не се повишават толкова много тези цени? Задължително трябва да се направи това нещо, да се направи хората да са по-спокойни и така. Какво се е повишило най-много според вас? Хранителната стока, първа необходимост, най-вече. Тайде, бензини и такива неща спаднаха, но нещата продължават по същия начин. Друго какво се е повишило? Всичко. Едно е, че 50 стинки най-ефтен. Ограничават ли се хората от пазаруване? Как да ни се ограничават? Кой е с по-малка пенсия като нас, се ограничаваме. Какво трябва да се направи според вас? Трябва и пенсии, всичко се дигне, заплати, пенсии. На всичко. Всяки лъжи мажи. Трябва ли правителството да се намеси? Не трябва така. Те, ако купчите печелят повече от производител. Хората, когато отидат в магазин, отиват с определена сума и в рамките на тази определена сума се стараят да си купят най-необходимите неща. И по-малко. Трябва ли правителството да се намеси, да има някакъв механизъм, да го няма това повишение на цените? Не знам кой трябва да се намеси, но трябва първо съзнанието ни да е такова, че да не печелим на гърба на хората.